Здравейте, отново с въпроси от нашата електронна почта, скъпи приятели. Георги Николов се интересува от това какви са тези отрязани парчета от предното крило на болида на Алфа Ромео. Става дума за тази зона около предното крило, в която в част от тестовете на екипа действително нямаше нито един елемент. При положение, че най-голямата промяна в правилата в Формула 1 през този сезон е именно изменението на предното крило, чиято широчина от 1,80 стана 2 метра, височината на елементите на предното крило бе увеличена с 20 мм, броят им беше строго фиксиран, забранени са всички видове допълнителни елементи, които отвеждаха въздуха предимно в зоната около предните колела, които създават огромен турбулентен поток, много сериозно влияние имат върху челното съпротивление и така нататък. Най-интересното, най-оригиналното решение безспорно бе това, което първо Алфа Ромео демонстрира още с появата на автомобил C38 на пистата, а именно изчистването на предното крило в цялата тази зона около страницата, която също трябва да е без никакви допълнителни елементи. Виждате само тази камера, която следи състоянието на гумите. И Алфа Ромео решиха да използват по един много интересен, много оригинален начин тази зона, за да вкарат в нея максимално количество въздух и да го отведат около предната гума, по начина по който това се случваше в преди миналото с поставянето на множеството допълнителни елементи. След това, по време на тестовете, започнаха да използват няколко различни допълнителни звена. Отново всички звена трябва да са 5 на брой. Основата на предното крило плюс елементите е фиксирано вече като конструкция. Естествено, всички тези допълнителни елементи пак имат функцията да отвеждат въздуха в тази невралгична зона. Самото повдигане на предното крило, което виждаме на основата на предното крило при голяма част от останалите екипи, също създава тук един много интересен вихров поток, който фиксира, който управлява поведението на потоците, плюс естествено елемента отстрани, където също се създават едни подобни вихри. Те трябва да изпълняват тази роля, да отвеждат максимално количество въздух отстрани около предните гуми, при положение обаче, че предното крило е доста по-широко, отколкото в миналото. Цялата тази игра е малко по-сложна, малко по-различна, при положение, че кутиите за спирачките също са много по-малки, забранено е преминаването на въздух през уста, предната ос, така че да излезе отново в главината и оттам да образува един допълнителен слой. Всички тези елементи са изключително сложни и се играе именно с тях. Алфа Ромео направиха най-авангардното, най-интересното решение. Голяма част от отборите използват също едно такова подобно намаляване на височината на най-горния елемент, изобщо свиване на крилото в края, за да получат подобни ефекти. Единствено Мерцедес до някъде и Red Bull отидоха тук до края на позволената височина от правилата. Използват обаче коренно различна концепция и тук в работата на носа, много по-тесен примерно е носа на Мерцедес, потоците въздух, които в Алфа Ромео използват по начина, по който това се случва в Макларен още от миналата година, с три отделни канала, без използване на система SDK. В Алфа Ромео пробваха и SDK, за да минимизират тук влиянието на срещния въздух директно към потока, просто той влиза въздух в граничния слой. Изобщо Алфа Ромео представиха, може би, най-авангардната, най-интересната кола в тестовете тази година. Кутиите за радиаторите с структурата, краш структурата, която тя да поема удара, страничния евентуален такъв, ако съществува, с горно крило, което е близко до това на Red Bull и така нататък, и така нататък. Но, в крайна сметка, Red Bull направиха това решение първи, по него демонстрираха първи и веднага след това видяхме, че всъщност в най-малка степен всички онези приказки, които имаше дълго време за това, че
те ще бъдат нещо като база за развитие на Ферари, включително в задната част с двата оспуха допълнителни от US Gate, от предпазния клапан на турбото, над основния оспух, двете тръби изпускателни, за да се обдухват задната част на задното крило. Също беше една проба, която те първи направиха, и след това вече видяхме по време на тестовете, че Ферари използваха много близка конфигурация, много близка структура на техния автомобил, на тяхното предно крило по време на тестовете в Барселона. Не чак толкова агресивно, не чак толкова как да кажа, ярко изразено е тяхното решение в използването на тези елементи, но при всички случаи, ето конфигурацията, която имаше примерно в първия ден на тестовете за Ферари, намаляване на крилото като височина и заедно с това създаването на много точно, много ясно изразени профили, които да отведат въздуха по възможно най-добри начин. Ето го и това повдигане, ето го и допълнителния елемент. И тук леко извиване на страницата на задното крило, отново в посока за обикаляне на предната гума. Интересно е, че при Мерцедес, например, единствения така автомобил, който се появи с предно крило, където задния край на страницата е с коренно противоположен профил, но те търсят по един съвсем различен начин оформянето изобщо на въздуха, проникването във въздуха, челното съпротивление и така нататък. Така че това е обяснението за тези решения, които видяхме при Алфа Ромео, при Ферари. Виждате, че в снимките, които отбора на Алфа Ромео разпространи в дните преди да започнат тестовете, имаше съвсем различна конфигурация на предното крило с много по-големи разстояния между отделните звена. Подобно крило също би могло да се появи, впрочем, в хода на шампионата. Знаете, че предното крило специално е един от елементите, който непрекъснато търпи развитие, състезание за състезание, уикенд за уикенд. Нещата са коренно различни по някой път според изискванията на пистата, дали се износят предните гуми, задните гуми и така нататък, тъй че те първа ще наблюдаваме едно много интересно развитие на тази техника. Лично аз очаквам подобно изчистване на крилото в страничните части, да видим като проби и със сигурност до края на тестовете при голяма част от отборите. След това в хода на сезона каква ще бъде интерпретацията, предстои да видим. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.